Червен влак на пуканките. Моля само всички състезателки да подредят своите автомобили на старта по реда на излизането. Вие сте невероятни, наистина сте невероятни. Най-прекрасният момент на Награждаването. Състезание за жени за майсторско управление на автомобил, специална грамота, шофиране по правилата, се връчва на Антония Маринова за най-добре справила се за теста. Диплом. Трето място. Състезание за жени за майсторско управление на автомобил се връчва на представителката на град Сливен Надежда Галинчева. Диплом. Второ място. Състезание за жени за майсторско управление на автомобил се връчва на дама от Общинската администрация в Нова Загора и това е Динка Найденова. Първо място. Състезание за жени за майсторско управление на автомобил се връчва на представителка на село Кортен и това е Марияна Арчиева, победителката от първото издание на това рали.